Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран. Аз съм Калоян Гичев и сега ще ви покажа рецепта за вкусна салата от нарязани краставици, копър, чесън, накиснат слънчоглед и лимонов сок. Ще направим нещо, което прилича на салата снежанка, само че в такъв лек растителен вариант. Ще започнем с приготвянето на соса за салатата, който ще направим от накиснат за няколко часа белен слънчоглед, няколко склитки чесън, вода и лимон. За да стане гъсто, ще сложим в началото по-малко вода и ако е необходимо, ще добавим още. Ето така. Сега разбиваме с блендера. Готово! Вече имаме една кремообразна смес, която ухае чудесно. Ето, може да я видите. Станала е гъста, бяла и много вкусна. И сега това, което предстои, е да я смесиме с нарязаните зеленчуци и да разбъркаме до получаването на готовия резултат. Готово! Слънчогледовата салата снежанка е готова. Аз съм я опитвал много пъти, но сега също ще се зарадвам да опитам. Получила се много добре. Опитайте и вие. Благодаря ви, че гледате Доброхран. Всичко най-добро и до нови срещи!